приятели, аз съм Илиан и днешното видео ще ходим в Румъния. За извинение ще го направя, че ще отидем в Румъния, дето не снима клип и ще си прекараме една почивка за 3 дена. Ще имаме общо 3 продължения на клипа. И сега е 4 часа сутринта и ще ходим в Румъния. Ето моя вид, още е тъмно. Часът е 4:30, ние тръгнахме към Русе. И в морето се виждат лодки, много е тъмно движението. И така. Вече сме в Русе и спряхме да заредим на бензиностанцията. И после отиваме към Дунав мост и ще се видим обратно на границата. Вече сме на границата. Ето може да видите. И после следващата спирка ни е Румъния. И първият ни ден от нашата ваканция в Румъния. Сега отиваме на разходка да хапнем някъде. И сега ще го разведа и в Румъния. Ето може да видите тук. Сега се паркирахме колата. Ще настанят в 3 часа. И така. Сега отиваме на разходка. Тук що се настанихме. Преди 3 часа дойдохме 4-5. Дойдохме в Румъния. Аз се бях включил това, аз ви казах. Ама тези, които не са гледали началото, сега пак да ви кажа. И така, сега отиваме да се разходим из Румъния. И така. Скъпи приятели, това е парламента. Може да видите колко е голям. Скъпи приятели, ето може да видите. Това е румънската полиция. Вижте колко е голяма. Разхождаме се. Видяхте парламента. Колко беше голям. Дори за най-голямата сграда. За най-голяма сграда. Тук сме на едни фонтани. Ето, обърнал съм камерата да ги видите. Да ги видите Румъния. Тези фонтани, вижте и там по-нататък има още. Да. После отиваме на една друга забележителност. Не е по-точно забележителност, а дрифт. Ще ходим да гледаме как дрифтират и ще бъде много яко. И ще се включа тогава, когато ви ще ви покажа как дрифтират. Ето ще ви разведа сега малко из таните. Ето видите, това е като басейн по-скоро.